Не знам как да го обясня или просто... Аз не знам как да те разбера. Дай. Какво направите? Да. Първо през двете, после през едното наобратно. И после штракаш. Абе, ще биш. Малко надолу трябва да ти каската още. Тай. Горе-долу. Горе-долу си като нинджа. Днескашното видео имаме нов гост, който ще учи да кара мотор. Да започнем с базовите неща. Значи, съединител, скорости. Надолу първа. За сега само с първа ще работиш. Предна спирачка, задна спирачка. Ще ползваш предната леко, лекичко. Гъста няма да я ползваш още, тъй че то е ясно. Значи като тръгваш, дигаш степенката. Първото, което е ела. Много само с съединителя. Малко те ще направиш 3-4 пъти, да му свикнеш. И като отдели вече напълно го пускаш, ще движиш с около 10-15 км, ще караш малко кръгчета, тъй. После като му свикнеш на той, ще върнеш и вече ще обясня, съпром ти обясня как да сменяш скорости на втора. Трета не е, за сега на втора, пък може и на трета, ще видим. Тъй, че да, първо, той ще се практикуваш да го направиш няколко пъти. Първа надолу, свободна е половинка нагоре. Без газ. Опа. Дай да видим. Тъй, степенката. Полека. С десния крак на земята, пък левия, да, отгоре. Така. Без газ, само отпускаш съединителя. Като спираш, нали, пак съединителя дърпаш. Отпускай малко полека, отпускай. Отпускай. Карай малко. Спри! Така, служи свободна. Браво! От първа пъде. Добре, ами ако искаш, пак същото, може малко газ да му подадеш. Да, без да сменяш на втора, само с малко газ да видиш, примерно да дигнеш 20-30 и направите няколко кръчета, завивай малко, да му свикнеш на той, ама много плавно с гъста, много плавно. Защото рязък е на където искаш, на там и те обръщаш. Там няма да ходиш, нали? Там не. Само тук около летището е те. Да. Тъй, съединителя. Ай, леко газ.
Наобратно дава газ. С горе-долу колко дигна? 20. А? С 20 гледах да не е повече. И с някакво повече. Ам пробвай Толкова дигам. с 30. 30. Да. Дай 30 пробвай. После може да видим да смениш на втора. И тъй. Ай. Моля? Да, оп, даже на втора вкара. Надолу половинка. Ще му свикнеш. Дай, пусни. Тъй. Добре се справяш, много добре се справяш, пробвай. По-нататъка отиди, не се притеснявай. С първа, като дигнеш 30, дърпаш седнителя и хубаво нагоре. Хубаво нагоре и ще влиза. Моля? Директно на втора ще отида. Моля? Директно на втора ще отида от... Да, от първа, да. Няма вариант, който да отидам на неутрално. Еми, ако не го направиш как трябва, може да отиде на неутрална, ама като не, пак ще го дигнеш. Пак ще дигнеш със седнителя. Нали, седнителя, връщаш гъста и на втора, както с колата. Добре. После седнителя плавно не трябва да го направиш. Ами, нормално, не е бързо, не е бавно, ти ще видиш. С 30 дигни и тогава на втора. После? Моля? После скарам с 30 и... Ами и после да, ще караш там с колкото караш. Няма да вкарваш на първа, да връщаш, ще направиш обратен на втора. Може би малко ще е странно, ще видиш, не знам. Малко по-висока скорост ще поддържа се. И не пречи, бе, място има. И пък като искаш на първа тръгни, обърни и там на втора отиди. На първа няма да връщаш, вече като спираш тука, дърпаш съединителя, спирачка, ще спреш на втора и после те ще вкараш свободна пак. Ай! Нищо, случва се даже за първи път ти. Тъй. Не е нужно да вкараш на свободна, може да запалиш със съединителя на първа. Надолу. Задръж. Надолу. Да.
Да, сега свободна. Тей, степенката. Браво е! Колко дигна на втора? 45? Ти си готова за града, бе? Браво. Ще му свикнеш, да. Завиването виждам, че ще има малко. Ти като тръгна на втора, дигна 30, после малко ти отне малко време да вкараш втора. Да. Да. Защото кръка ми не беше готов. Да. Нищо, пак добре. Еми... Не знам, ако искаш, пробвай нататък да изредиш по-високи скорости. Пък вече, като връщаш скорости, ще гледаш, нали, съединителя, надолу връщаш и после плавно отпускаш съединителя, за да изравни той оборотите. По-нататък ще се научиш с гъста, обаче за сега само с съединителя. Да, като си, например, на трета, слагаш втора и бавно отпускаш и той съединителя ще дигне оборотите на мотора, за да се изравнят. И рязко пусна съединителя. И? Еми да, трябва. Изписа еко, не знам защо. Ето еко изписва, значи, че караш икономично. В смисъл, не. Мен много ме е страх да не направя нещо, Да, пробвай трета, то като скараш трета, то и четвърта е същото. Малко бързо. Трета пробвай, аре. Трета, защото четвърта вече може би по-бързо ще се случват нещата. Трета, 60, 70. Трета? Да. 60-70. И 60, аре. И после вече като връщаш, но така, връщаш едно надолу, ще дойдеш на втора, леко отпускаш и тъй. И после вече пак спираш на втора и връщаш на свободна. Спери. Оп. Ако искаш поработи... Вкара ли трета? А? Трета вкара ли? Да. С колко? 60-70. А? 60-70. Аз колкото ме кажеш, толкова карам. Обаче, не стават плавни и все едно го давя. Нищо, нормално, за смяната на скорости ли? Ще свикнеш. Не знам, прекалено бързо да го правя и... Си гледай, като сменяш, примерно, слагаш си крака отдолу, да е готов и само дърпаш съединителя и дигаш. Да е готов, а не примерно да си дръпнеш крака, че тогава да си сложиш крака, да дръпнеш съединителя, че тогава да си сложиш крака отдолу и тъй. Много ли ми да ги правя за вълка? Много ме е трудно да вълка. Виж, аз ще кажа едно нещо. Гледай, като завиваш, да гледаш там къде си отиш. Ако правиш десен завой, главата надясно в завоя. Следиш? Тялото не го мисли. Полека. Тялото не го мисли още. Рано ти няма, не ти толкова нужно. Гледай, примерно, ще завиваш надясно и тъй си обръщаш главата и гледаш в завоя. Мотора няма нужда да го гледаш него. Гледаш в завоя. С ръката някакси... Да, с ръката завиваш. В смисъл... Някакси много е свън и не мога повече да я свия. Не знам как да го обясня или просто... Аз не знам как да те разбера. Ако искаш, пробвай вече като тръгваш с съединителя, малко газ да подаваш. Мъничко. Както искаш, ако те е страх, не дей, ако искаш пробвай, обаче да. Не толкова, по-малко. Да.
Добре бе, сега вече си мога да учим назад на гума, освен. Нали? То супер си. Вече с вече на полигон трябва да почнеш да се упражняваш и си готова. Справяш се. Много бързо се научи. Аз съм родена за мотор. Може и те. Може и да си родена на мотор. Не съм. Може да си правена на мотор, не знам. По-различно ще усетиш. Не ще усети тежестта, ще усети просто по различен начин мотора върви, защото е много по-гладък и много по-плавен. Няма да е рязък. Да видим колко жени са нужни да се вкара моторна свободна. И защо не мога бе? Браво. Те не ми е удобно. Сега по същия начин. Да, всичко е. Удобен ли горе-долу? Удобен е. Аз съм го карал. Да? Давай. Пале? Задръжам? Да. С съединителя малко ще трябва да му свикнеш по различно място, ще отделя. Малко по-трудно може би ще тръгне. Направих първия път. После върнах на първа и сега смених на втора, а да тук вижда само на свободна. Не показва скорости, не. Да, ги усещаш, да. Ай, честито. Да, караш 600. Дай да пробвам този мотор аз. Не на задна. Иначе много хубаво се усеща, смисъл няма никакъв вятър с 200, пък примерно с моя го кара на 200 леш.